Обичате ли панди? Аз пък им хапя ушите. И мисля за това да е видеото. Обаче, после се сетих, че много скоро идва Коледа. Коладе, кървавица, подмишница. Което ме накара да се замисля, дали съм бил добро момче тази година. Много ясно, че съм бил добро момче тази година. Тихо се! Ти заслужи ли си подаръците? Май... да... Не си! Ако днеска не си ми измил ламбургинито, ще те карам отново да го чистиш със сълзите си. Но вие нямате ламбургини. Знаеш, че така карам на моята жигула. Коледа е много хубав и свещен празник, за който обаче вдигате твърде много шум. Броите дните до Коледа и очаквате някакви прекрасни подаръци. Можете само да завиждате на моите. Мерси. Ехе! Чорапи! Мерси. Шапка? Не. Чорапи. Мерси. Вау! Чорапи! Така ме изненадахте. Аз ще да ям. Сега малко за дядо Коледа. Образът му се променя с годините, обаче оригинала си най-добър. Не говоря за ония хомосексуалисти, дето стоят пред Kaufland. Хоу! Купете си кремвиши! Говоря за старата школа. Деца карали танк в детската градина и знаят някакви опасни факти. Голямата брада, големия задник и големия тумбак. На майка ти в следващия. Хоу! Какво пък искаш ти, суполанко малък? Ами, искам към 40 лева. Не го очакваше, нали? Дядо Коледа, аз съм лъжец. Какво? На твоите години има 800 апартамент, жена и кола. Чуя се как ли ще прекара госпожата по география коледните празници. Сатана, би ли ми подал кръвта от мечки и гризли? Мерси. 2, 1, честита нова година! И на теб, скъпи! А сега фойерверките! Може ли аз този път? И тая математика, нали, разбира се. Ало! Честита нова година, бе! Какво? Забавляват се? Не, трябва да решават задачи по математика! Нали знаете как по време на коледните празници се събирате с приятели и прекарвате прекрасно? Да, мен не ме карат на такива партита. Според тях зърното на гърба ми не било за показване пред всички. О, извинете! Но познавам един роб, който е ходил на много партита и ми се радвал да ви разкажа за тях. Дами и господа, представям ви Хосе. Какво? Аз? Ела тук, приятели мой. Благодаря ви. Не бе, базиках съм, махай се от тук, аз сега ще рапирам. Честита Коледа на всички вкусни прасета, на вас, скъпи зрители, както и на тези рендета. Дядо Коледа и Snoop Dogg в тоя хит, джуджетата ми ги наби тоя дървестит. Брат, вземи се в ръце, няма да ти дам подаръците. Твоето гадже
моята шейна. С тези рими просто ти разбивам носа. Стоп! Извади си химикал. Почвай да записваш преди да съм те обрал. Yeah bitch, call me Santa Claus. Името ми е синоним на бал. Че много... Тук имам гонга. Да, оня Лабу. Лабу! Гонга! На Северния полюс е баси и студа, няма кога да си изпере шубата. На, Много пегалап стои на Батман. Викам много пегалап стои на Батман. Но познавам един роб, който би се... Аре, кажи, че са ходили на панката. Ау, ще да влеза. Шит. Да, правилно чухте, сега ще рапирам. Оу, yeah! Слага, лага.